Я кажи ми, утрам босилек. Я кажи ми, обоче ли бял. Отде идеш, де си ми летяло? Не видя ли бащини ми двори? И не чули майка да говори. Що ли прави моето чедо мило? С чужди хора, чужди хляб делило. Ти кажи, обоче ли бял, че жив и здрав тук си ме видял. И не си от мене много здраве, много мина, мъничко остана, наближава в село да се върна, майка да прегърна.